Благодаря, госпожо председател. Показателно гласуване. Просто знаково гласуване имаше преди малко за телевизията. Но това, което сега ще го кажа, ще го изпратим и на медиите, така или иначе. Уважаеми сънародници, обръщам се към българите, не към тия в залата. Трябва да знаете истината. Грозната истина е, че това долно правителство на ППДБ на свое заседание одобрило позиция на България за предстоящото заседание на Съвета на Европа по земеделие. На Съвета на Европейския съюз, извиняйте. Не знам дали знаете, колеги, в залата. Защо това решение е вредно и долно? Защото на това предстоящо заседание на Съвета на Европейския съюз ще се търси съгласие по предложението за регламент относно растенията, получени чрез, забележете, нови геномни технологии, включително за храните и фуражите от тези растения. С прости думи. Пробутване на генно модифицирана храна. А нашите слагачи ППДБ от Министерски съвет са решили България да подкрепи вкарването на ГМО храни. Какви ще са последствията? Освобождаване на нови неизпитани ГМО в природата и абсолютно не са ясни последствията. Практически ще се допусне освобождаване на неизпитани нови ГМО в природата, откъдето те ще достигнат до полето и до трапезата на хората. България, освен това, ще загуби огромни пазари, които пък търсят доказана чиста от ГМО продукция, защото всички производители в България няма от тук нататък да могат да докажат, че тяхната продукция е чиста, след като ГМО-то бъде пуснато в природата. Ще се премахне регулирането на всички ГМО-та с модификации. Те ще могат да се предлагат, забележете, без етикиране и проследяване. Ако това се случи, хората, ние българите, няма да можем да избираме дали ядем ГМО храни, а производителите и преработвателите няма да могат да гарантират чистотата на своите продукти. Правото на нашата държава да забранява или да регулира отглеждането на ГМО на нашите територии ще бъде отнето. Премахва се правото на потребителите да знаят дали им се предлагат ГМО храни. Производителите, потребителите и цялата хранителна верига няма да знаят дали семената, съставките, крайните хранителни продукти, които купуват, дали те съдържат ГМО или не. Националните органи няма да могат да контролират безопасността на храните от нови ГМО. Почти всички растения, плод на новите геномни технологии, са на всичкото отгоре патентовани. Ако тази дерегулация се осъществи, в Европейския съюз ще има поток от патентовани семена, включително генно модифицирани. А това ще има катастрофални последици за малките и средните селекционери на семена, за фермерите, за производителите на храни и за потребителите. Сега всички ние научаваме постфактум за това решение на Министерски съвет. Интересен въпрос е защо сглобката мълчи. Защо се траете всички вие от ППДБ и основно ГЕРБ и ДПС основно, които се борите за българския земеделски производител? Защо се траете? Защо няма свикана извънредна комисия по земеделието, която да излезе с решение, че България и Министерски съвет не трябва да подкрепят безконтролното влизане на ГМО храни на пазара? Посолството ли ви е стиснало за генно-модифицираните шишарки, колеги? Мислите ли, че българите ще ви простят? Ако не съм прав, нека земеделската комисия веднага да се събере и да вкара в правия път то престъпен Министерски съвет. Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители на българския народ, днес провеждаме разисквания за промяна в Конституцията. Конституцията в крайна сметка е един документ, който на първо място трябва да урежда взаимоотношенията между политическите субектите с политическа власт в държавата. Ако тези отношения не са уредени или са уредени по начин, който води до празноти, се получават състояния, на които бяхме свидетели през последните две години. В същото време в нашата народна психология е много силно застъпено шуробаджанащината. И когато тези два елемента се съчетаят, празна дупка и неяснота как да се отнасят една с друга властите, и в същото време се шири шуробаджанащина, се получава това, което, за съжаление, констатира цялата ни държава, безвластие или пък управление с власт, която цели само и единствено някакви евентуално лични икономически постижения.
Господин Чолаков от ГЕРБ преди малко правилно забеляза, че много трудни са времената в момента и от духовна гледна точка, и от социална. За съжаление, имаше и пример преди малко с изказването на Искрен Митев. И е много трудно в такава обстановка да се мисли наистина в дълбочина за един толкова сериозен документ и в крайна сметка основополагащ за държавността. Направих си усилия, и не само сега, и от години наред съм го правил, да видя как са уредени и какво представляват конституциите на другите държави. И винаги в крайна сметка наистина присъства този елемент. Основното, което трябва да бъде ясно определено, това е как си взаимодействат властите в държавата. Има най-различни други форми на конституция, с най-различни съдържания, може да бъдат декларативни, могат да определят основни права и задължения, свободи, териториално уреждане, когато са федерални държави. Връщайки се на нашата държава, считам, че основното, което липсваше и от което изтичаха слабостите в нашия политически живот, свързано с Конституцията, това е служебният кабинет и празнотата между липсата на власт, когато има избори и не може да се излъчи правителство. В крайна сметка се оказва, че законодателната власт е заложник на изпълнителната. За съжаление, предложеното от този проект, който в момента имаме пред нас, не решава този проблем, защото много повърхностно се предлага просто едно значение измежду трима фигури и не е ясно какво ще стане, ако тези три лица откажат да поемат поста на служебен премиер. Има и много други варианти за излизане от такава ситуация. Ние можем да ги коментираме, но един за мен основен би бил просто едно назначаване, ако Народното събрание не може да излъчи кабинет, той да се назначава от президента. До момента, до който народните представители могат сами да си изберат кабинет. По този начин ще се избегне правния вакуум и политическия по-скоро вакуум. В така направените предложения има много други слабости, ще ги коментирам след малко, ще ги посоча. Но така или иначе, основното, което ме притеснява е, че в това състояние, в този дух, който присъства тук в залата, ние няма да стигнем до дълбоки и сериозни дебати, разумни, а ще преобладават преди всичко политическите надприказвания, заяждания и самоцелни търсения на ползи. Когато наблюдавах дебатите в Комисията по конституционни въпроси, забелязах и едно друго тревожно състояние на нашия дух, български, политически, от страна на, би ги нарекал, ведомства в съдебната система и ги наричам така, защото те в крайна сметка, за съжаление, разсъждават повече като ведомства и чиновници, отколкото като истински представители на институция. Проблемите там са сериозни, са свързани повече с психология. Те няма да бъдат решени от технически промени в Конституцията. В тази връзка не зная дали въобще има смисъл да продължаваме кой знае какви дебати, но така или иначе вече те са започнати. И призовавам всички народни представители да се слушат в идеите, които имаме във Възраждане, защото ние никога не прибягваме до емоция, ако преди това е имало разумно отношение към нашите предложения, вслушване и разговори с това, което ние смятаме, че е правилно за държавата. От гледна точка на предложенията, които могат да бъдат обмислени също като генерална постановка в Конституцията, смятам, че интересно би било да се замислите всички тук в залата, какво би станало, ако имаме постоянен структурен състав на Министерския съвет, например. Не, че сега това ще бъде гласувано, просто го мислете в тази посока. Защото по този начин ще е ясно предварително какви институции има в държавата и те няма да се сменят непрекъснато и няма да се бягат от отговорност и да има само политически кадрувания. В така или иначе започнатия дебат могат да бъдат направени изключително много други насоки и предложения за насоки на обмисленето. Няма да ги правя сега от трибуна, но пак ви призовавам. Вслушвайте се в това, което казва Възраждане. Не само от трибуната, а и в нашите разговори. Все пак някои от вас го правят, но за съжаление не всички. Това беше моето изказване. Пожелавам успех на всички, които са добронамерени към България.